Дайте да започнем с позитивното, защото ние защо се събираме, колеги, всяка сутрин на тази легендарна маса? Не за да пием безплатно кафе и да получаваме заплати, нали? Не само заради това, ами за да обърнем гръб на лошото и да ви разкажем за онова позитивно, хубаво, смислено и градивно, което да ви разубеди да емигрирате на Марс, когато това съвсем скоро стане възможно, а да си останете на нашата планета, защото на нея се случват много готини неща. Едно от тях вчера го открих в Инстаграм профилът на нашия приятел, жестовият преводач Борис Бъндев. Знаете, той е бил гост-панелист на няколко пъти. Тъй Борис е получил най-прекрасният възможен подарък, който може да получи един човек. Билет за концерт на Coldplay от своята приятелка. Ето виждаме кадри от концерта в гръцката столица Атина. Какво ми направи впечатление, че Борис е гледал концерта в компанията на група глухи хора, които са успели пълноценно да се насладят на преживяването. Вие знаете ли, че този невероятен фронтмен Крис Мартин превежда на жестов език 1 до 2 песни на всеки свой концерт. Напомням, че жестовият език е различен във всяка една държава. Тоест той в събота и неделя е превеждан на жестов език на гръцки, а сряда и четвъртък в Букурещ на румънски. И предлагам, ако искаш, Гала, и Борис да включим, за да ни разкаже малко повече. Ами той е бил при нас на панел с удоволствие, ще го включим, Жоре. Имаме ли, колеги, можем ли да включим Борис? Айде да видим дали ще... Ето го и него. Здрасти, Борис, много се радвам. Прекрасни хора, как сте? Радвам се я да съм с вас. Много се радвам, че мога да ви разкажа за това невероятно преживяване. Беше направо разказвай. Изключително вълнуващо. Ами, да, Жорето разказа, че беше подарък от приятелката ми. И аз всъщност не знаех, че има това нещо с жестовия превод. Ден преди концерта пиша на организаторите: хора, разбрах, че имате жестов превод. Може ли да дойда да го гледам? Без никаква надежда да ми съдействат. И веднага на другия ден ми отговориха, не на другия ден, 2 часа през вечерта ми писаха: да, идвай, няма проблем, ще ти организираме. И отидох там и за първи път виждам всъщност глухи хора на концерт. Те ти раздават едни специални жилетки. Да, видях, че показваш нещо по жилетката. Какво е това? Да, това е жилетка, която има специално устройство като тон колонка, ето тук показвам на гърба, която вибрира заедно с високочестотни звуци, за да може всеки човек да го усети по-добре. Аз си го нарамих и го усетих също концерта много по-добре. Има 4 преводачи, които всяка песен превеждат на жестов език. И даже показахме кадри на един мъж, запознах се с него на концерта, който даже не искал първоначално да отиде. Такис се казва. Да. Дъщеря му, понеже е много голяма фенка на Coldplay, му е казал: тате, отиди, пращай снимки и видеа, да видя какво става. И той таки за първи път е на концерт и просто това е кадър 1 на милион. Той се оглежда, гледа, нали знаете, като преживявате нещо за първи път, чувствате като малки деца. Но се вижда се в един момент как го завладява емоцията. Завладява го емоцията, почва да усеща вибрацията и започва и той да танцува с публиката. И нали, общо взето посланието на самия концерт и за мен като цяло музиката, поне тази, която мен ме докосва, е тази, която надхвърля всякакви бариери. Езикови, дори сензитивни. Това да не чуваш и да се включиш в този концерт пълноценно, това е за мен много вдъхновяващо, имайки предвид, че аз самия съм преводач и моето семейство са с глухи хора. И аз много се надявам в България да имате първи ние да си имаме такива концерти. Ето виждаме тези кадри точно сега с Такис, който се оглежда и след малко виждаш как лека по лека влиза в емоцията. Просто е... Просто очите му толкова искрени и толкова щастлив беше да бъде там. Добре, Борисе, толкова ли е сложно това да се... Наистина ли глухите хора нямат никакъв шанс да се насладят на някакъв концерт? Никой друг ли не е правил подобно нещо? Правени са неща, но бих искал да видя повече модерни артисти, актуални поп-артисти да го правят това нещо. Да. И се надявам това да се случи скоро време. Не е толкова трудно от гледна точка на това, че все пак за текстовете на песните ти влизаш репетиция, подготвяш се 2 седмици преди това и има някои неща, които, ако се видим пак, много са трудни за превод. Актьорите при вас
ще ги предизвикаме да видим дали ще могат да превеждат някакви ти метафори, понеже- някакви такива неща. Понеже започнахме с това как има разлика в жестовия език на различни места, ти разбираш ли, да речем в Гърция, разбираш ли жестовия език, повечето неща? Между другото, аз се очудих, защото влязох в групата, аз се чувствах тотално ставане, защото всички са гърци и аз се отцепих от моята група приятели само за да се включа това нещо и нали, се чудя нали, как ще ги заговоря. И преводачите са гърци и веднага ми казаха, ти Борис ли си? Гледахме те в на кафе, да. Да, давахме на кафе, точно така, да. И се разприказвахме, гръцки все още не знам. Не знам дали това трябва да го казвам в ефир, но знам вече как е малака на жестов език. Ти си научил всичко. Разбрах как е малака на жестов език. Балканска страна, разбира се, но с хората там си общувахме на международен жестов език. Той е като английския в нашата комуникация и сега знам малко френски и италиански. Да. И оправим се. Има много интересни разлики. Истината е, че Крис Мартин е страхотен. Ние скоро показвахме как една жена в неравностойно положение и помогна да стигне до концерта, да го види. Освен това, те са цялата група опитват да елиминират въглеродните емисии. Говорили сме за те платформи кинетични, които произвеждат енергия от танцуващите. Имаше ли го? Да, това исках да те питам. Как изглежда? Какво е? Нещо е заслано и танцувайки се произвежда? Представете си, как да го кажа, долу фронт стейдж има допълнителна мини сцена, като малка дискотека, представете си. Да. И хората, които искат да се включат в тази инициатива, предимно много готини свежи хора, качват се и те трябва да скачат и общо взето с тяхното подскачане генерират светлини, които виждат и на самата сцена. Даже имаше и колелета. Така че нямаше оправдание за тези, които не спортуват. И общо взето наистина хора, просто посланието на този човек, на този концерт и на музиката, тук при вас има и музиканти, знаете, музиката просто няма език за нея, няма различия и музиката, поне тази, която правиш сърце, докосва всеки. Виждате Таки, с който никога не е бил в концерт, виждате му очите, просто те говорят, няма как да те излъжат. Един истински артист просто умее да превъзмогне всякакви бариери. Чуден си, благодаря ти за всичко, което ни разказа. Успехите чакаме скоро пак на гост. Благодаря ви, пожелавам и прекрасен ден, много вдъхновение. Благодаря ти, Борисе. Чао. Страхотен е. Боби, само още нещо искам да ви кажа, че Coldplay не са инклюзивни само към глухи хора, ами към всички хора, които имат така наречените сензорни проблеми, са прекалено чувствителни към звук, към светлина, към допир, им се раздават специални раници, в които има канцелиращи шума слушалки, такива фиджет спинъри, които да ги въртиш, за да си успокояваш нервите, очила, а по време на паузите има специални стаи, в които можеш да влезеш, да се успокоиш, да изпиташ някакъв комфорт. Къде са те, къде сме ние, за съжаление. Погледнете какво ветрило. За едни, които не чуват и за други, които се дразят от прекалено силно.